Здравей, Бургас! Здравейте, бургазли! Да ви е честит празникът, денят на покровителя на Бургас, Свети Николай Чудотворец! Тази вечер заедно ще отдадем почет на Свети Николай, добрият покровител на рибарите, моряците и пътешественици, каквито не липсват в този град. По хубава бургаска традиция на днешния ден светват коледните бургаски елхи, чието ясни светлини огряват нашата вяра и нашето очакване на светлото Рождество. Особено ми е приятно да поканя един човек, когото бургазли особено тачат заради всичко, което днес е обновеният им град. Кметът на Бургас, господин Димитър Николов! Ето го и него, но това не е всичко, дами и господа. Нека аплодираме кмета, дами и господа. Ето го! Гошко с тебе ли? Гошко, ти си с... Миличък, ти си в сигурни ръце, повярвай ми. Сега, под прикритие успяхме да уредим и един човек, повтарям, под прикритие, успяхме да уредим един човек за цял живот свързан с Бургас. На всичкото отгоре живее тук, близо до площад Тройката. Дами и господа, вашите аплодисменти за великолепния актьор Михаил Билалов! Дами и господа, тяхна е честта да дадат светлината на елхите тази година. Честит празник, Бургас! Имам невероятната чест, радост и се вълнувам особено много тази вечер да запаля за пръв път в живота си такава голяма елха в моя прекрасен град Бургас. Предоставих тази възможност също на младата Константина Ичеренска, защото аз имам друго отношение към дистанционните устройства и мисля, че едно дете би могло повече и по-добре да запали щастливи празници, отколкото един професионален престъпник. Извинете. Искам да благодаря на кмета на Бургас, че ме покани тази вечер. Аз не съм роден в Бургас, роден съм в Русе, но има по-големи бургазли от мен, които са родени в Истанбул, например Христо Фотев. И искам да отдам чест също на големите бургазли преди мен, големите учители, които съм имал: Петя Добарова, Христо Фотев, Николай Недялко Йорданов и баща ми Георги Билалов. Присъединявам се с радост и ентусиазъм към кандидатурата на Бургас за културна столица в 2019 година и призовавам бургазли да пазят духа на Бургас, бургаската опера, бургаския театър, всички големи бургаски поети и бъдещите бургаски таланти. Благодаря ви много. Щастлив празник! Аплодисменти, дами и господа! И сега искам дам дума, разбира се, на господин кмета! Господин Димитър Николов, дами и господа! Скъпи мои съграждани, тази вечер ще страшно много. За първи път виждам толкова много мои съграждани на този площад. Каня ви отново и на нова година да заповядате тук. Никол ден е най-бургаския, най-истинския празник за всички бургазли. Честито на всички именици. Днес в Бургас празнуват 6673 именника. Да са ни живи и здрави! Голямо количество именици. Пожелавам все така Бургас да бъде един прекрасен град. Пожелавам на всички вас да се гордеете, да се чувствате щастливи. Поздравявам всички бургазли и всички, които се чувстват бургазли. И бургазли, които даже не живеят в Бургас, живеят в София, живеят в чужбина. Да са ни живи и здрави! Нека нашия град да продължи да се развива по същия начин. Аз ви гарантирам, че тази година ще бъде още по-успешна за нас, за бургазли, и ще се случат още по-интересни неща и за младите наши съграждани. Да са ни живи и здрави. И понеже тук има едно малко дете, което половин час не може да открие своите родители, моята огромна молба е да се появи майка му, защото той живее, Георги живее в 5-ти блок в Братя Миладинове и е първи А клас в музикалното училище. Аз му пожелавам първия срок да завърши с пълно отличие. Лично аз ще наблюдавам този процес, защото той много се тревожи.
още веднъж честит празник и наистина, ако някой познава близките на Георги, да заповяда тук на сцената или ако се притеснява за сцената, за да спре да се тревожи това малко дете, защото за мен като кмет е много важно всички вие да се чувствате комфортно и щастливи. На здраве и честит празник! Дами и господа, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,